Aceea se încă tângă pula în mai bine. Ti se nu-i junker, ne? Mhm. Yep. Oh, ce-a zis junker, junker team? Pyramidion, mem. Mhm. Ce-a zis Pyramidion? Lim gata ca pe junker. O, cacu sunt pe tega sa papau. I don't know. Главно да нас они нимаю. Я съм нас бил не издай, лека му облак. Не, не, он облак задей съм задел. А, я, окей, мрежа. Ево, аха, го така е изгинал. Сам бъде тля левън пърле, ето е. Еп, ево га. Ами я. Зачни на жигат. Аз е он по нас. Хула армор имаме. Ева, чул се. Гери билдо. Гърни ма вече не е добър. Къде зипа ще титана? Балон разбия псица. Той ми ест на... Кай балон трябва да я пстит. Закай ме слуша реймат? А се он тома алхица. Брес хул армор я е. Я, взей Боба Марка. А, балон ми мал гори тля, да. Да, ти я придеш. Грем. Па не, то наше га стелям. На клаймба. Так, а... Здесь са иди амо, Артс. Аз пит на скоча рема, а он мисля да ма пирамиде она могоче. Сгледа. Ева, пуцай га, пуцай га. Е, пред ти, Артс. Аха, се, окей. Он га мама директ пред нами, а не? Бум, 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 бум. Нас бо па за куру. Ея, паника, сам не ми приде балоните. Най-пре съм хуша уж, гад. Прес хула! Това да знае наши или Олдан, какво да убиваме, да. Ето ми е сенкрат хул ударът. Донки, ки си бил гор, би лох ше енджи на мусик. А не съм? Я не вим, стилам ми се. За нега стрели да има, тако е, супер. Стрелят муршу обратно смир, камер летимо, видно. Я, арт, буди реди. Ево, дай. Ево. Ей, тле, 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 видам, рема, да скоча. Я съм хул по право. Обрачам. Ево, маш га бродсайд. Значи изблизи, тако да не можеш фалит. Лололололол. Ката тайтън дейла писам, то ми е ресни ясно. Да видам ма джанкриан пак, факин. Ни пирамидио. Хилериас. Де, я зацепил облако. Я, да кажеш, съм глих от вършника ми. Аха, на ум стран, окей. Кому вън пършъл бом кемпер бол. Е... Ей, друга, къде сте? За вами. За вами. Десно. Но, не сме успоредно с вами. Това добър гледа, слава, нека успоредно.
Ja, ma ti imaš full razget, a ne? Na timu junkerima, a ne? Mhm, ja kar uredu, ja. Ok, arts get ready. Pa donki. Balon nam hoće razbit. Ne, sam začne da dana. Ja, on baš ubalan. Ja, da vidim. Mislim da nas hoće rema. Razbijem arba. No gre. Jedi ga sad ćemo razbit. Ja, Rickward sam mogu da da nas niko rema. Armor. A ti? Je zlo na slavom. A kaj ti? Ja, sizge, jaz sem skupan. Ok, dobro. 5-0.